Олио от магазина, но не за салата или готвене, а за автомобила си купува 28-годишния Петър от Варна. Когато започвам директно да го излием в резервоара, хората минават и ме питат какво се случва и какво правя. Аз, разбира се, подхождам комично и му обяснявам, че наливам олио, най-образно казано. Петър минава на алтернативно гориво преди около 5 години. Споделя, че все повече негови познати избират да карат по природосъобразния начин. Твърдо вече не е мит. Мит беше 2005-2006, когато аз чух за първи път и започнах да карам. Има наистина голям процент от хората, които аз ги наричам тома неверни, които просто не вярват, докато не видят с очите си. Когато аз им покажа как наливам в резервоара, чак тогава вярват. Оказва се, че от икономическа гледна точка използването на алтернативни горива е по-целесъобразно, тъй като растителното масло е доста по-евтино от дизела. Колата харчи точно толкова, колкото гори на нафта. Някой път даже и съвсем лека икономия. Както виждате, колата, запалена с биогориво, не произвежда същия характерен черен дим за нафтата. От ауспуха дори се носи приятен аромат на казанлъшки понички. Според еколози, използването на биогорива може да намали отделянето на вредни газове в атмосферата до 30%. При дизеловите горива се отделят по-малко сажди. Също така, друг положителен показател е, че в биогоривата отсъства сярата, която се намира в конвенционалните горива. Най-големият недостатък на биогоривата е, че няма как да заместят напълно дизела. Особено в България това се оказва дори невъзможно. Всякакви площи да се засадят с култури, от които могат да се произведат биогорива, пак биха стигнали за едно 4-месечно покриване на 4-месечно потребление. От друга страна, презасяването на маслодайни култури само с цел използване на гориво би могло да доведе до намаляването на хранителните продукти в бъдеще, споделят еколози.